Най-използвания пептид. Здравейте, приятели! Аз съм инженер Никола Гюлеметов, вашия безплатен гайд в фитнес, хранене и тренировки. Всеки път казвам, че аз не съм лекар, аз съм треньор с над 25 години практика и повече от 20 години занимавам с пептиди. И тук сега ще ви направя ревю на един пептиден хормон, понеже постоянно ме питат хората, които искат да качват чиста мускулна маса, без да взимат някакви стероиди, без да има някакви странични ефекти. И днес ще ви направя ревю на този пептид GRP6. Така, това е пептиден хормон, който стимулира производството на растежния хормон и естествено стимулира синтеза на белтъчините. Това му е работата да повишава чиста мускулна маса, както и мазнините. Така, GRP6, пак казвам, това са аминокиселини с пептидна връзка. Пептиден хормон, синтетичен рекомбинат, в случая на Балколапс. Към 20 години ползвам тази марка и я давам на мои състезатели, клиенти. В период на покачване на мускулна маса дава страшно много апетит. Затова на хора, които нямат апетит, го препоръчвам. Ще качат на чисто, ще имат апетит и всичко, което хапнат, ще влезне в мускула. Само положителни ефекти има, няма никакви отрицателни. Не може да предозирате с него. Естествено за жени и за мъже са различни микрограмите. Треньора ви, който ви познава какъв стаж имате и колко килограма тежите и колко ви е напреднала подготовката, реално той трябва да ви направи схемата и дозите. Не се изискват никакви цикли, правене на цикли, излизане от цикли. Най-добре се комбинира с IGF, инсулиноподобен фактор на растежа, за много повишаване на мускулна маса. Вече може за релеф с ипаморелин и други видове пептиди. Правил съм ревю на адски много пептиди. Ако искате, разгледайте ми профила. Това е много добра алтернатива на стероидите. Без, пак да казвам, няма никакви странични ефекти като при стероидите. Няма присети, след стероидна терапия. Няма да взимате такива препарати за гинекомастия, не товарите си, нито ще ви окапе косата. Никакви странични ефекти има, само положителни. Сега за хора, които имат зверски апетит, не го препоръчвам. Може да вземете, има GRP2, но 6 е най-използван, така че не знам какво да ви кажа повече. Ако нещо не е станало ясно, пишете под видеото, ако не го спрат. Отдавна ми задавахте